Здравейте на всички хора, колкото и да ми е трудно да говоря за това нещо, съм длъжен да го направя. Искам да направя едно съобщение с цел молба към всички вас, към всички хора и по-скоро в частност на всички хора, които обичаха и продължават да обичат Денис Теофиков. Събира се подписка за улица с неговото име. Ще ви напиша много точно къде са координатите, където можете да го направите и да помогнете. Всеки един подпис е от значение. Всеки един подпис е крачка напред към това нещо да се случи. Така че сега ще ви оставя точни координати в София, квартал Дружба. Ще се радвам повече хора да го направят за него и мисля, че той заслужава. Така че бъдете добри. Знам, че той е оставил много голяма следа след себе си и вярвам, че ще слушаме неговата музика още много дълги години. И искам това